Здравейте, вие сте с предаването Made in Green с мен, Руселина Петкова. Днешният разговор е на тема какво е състоянието на Световния океан. Темата е с Емил Гачев, доцент и географ в Югозападния университет Неофит Рилски. Здравейте, доцент Гачев. Здравейте. Да започнем с това, какво е състоянието на Световния океан? Състоянието на Световния океан зависи от това къде се намираме и в коя част на света. Като цяло, основният проблем в Световния океан е с все по-голямото натрупване на отпадъци. Това е основният проблем. Във връзка с климатичните изменения, това, което се наблюдава, е и загуба на биологично разнообразие. Но процесът е комплексен. Зависи както от промените в температурата, така и от замърсяването. Като цяло, океана е една доста голяма система, така че обикновено, когато се говори за замърсяване, се имат предвид определени райони. Океанската вода циркулира по определен начин. Има една система повърхностни течения, която реално погледнато концентрира отпадъците в определени точки. Да не кажем точки, да кажем зони. Кои са тези зони, които в момента може да видим такъв ръст, може би, на отпадъците, които са натрупани там? Ами, да, значи океанската система се състои от кръгови течения на повърхностната водна циркулация, които общо взето водата се върти по край бреговете с по-голяма скорост, докато в центъра остава статична. Именно тези статични водни маси в центъра на кръговете на теченията са място, където отпадъците съвсем естествено се концентрират. Най-вероятно сте чували за така нареченото голямо буклучено петно, което се намира в северната част на Тихия океан, в една локация на югозапад от Хавайските острови. И реално погледнато, това е една от локализациите, където имаме много голяма концентрация на отпадъци с акцент върху пластмасовите отпадъци. Някъде на площ, колкото две Българии, отпадъците са много нагъсто. А на една площ от около 9-10 милиона квадратни километра имаме вече по-разсеяно разположение на отпадъците. Като проблема с пластмасовите отпадъци е това, че те не се придържат само към повърхността. Общо взето, изследвания показват, че в слой някъде до около 1000 метра дълбочина в океана се откриват достатъчно едри парчета пластмаси. Възможно ли е да се работи по почистването на тези отпадъци? Такива технологии вече се изпробват в редица страни в света, най-вече в Съединените щати. Те са, така да кажем, водещи в тези технологии. Изпробват се вече такива технологии. Аз смятам, че тук има голямо бъдеще по отношение на механичното почистване на океана. Има обаче друг проблем, че пластмасите са материал, който постепенно и бавно се разгражда, като става на все по-малки и все по-малки парчета. Проблема в океана не са толкова големите парчета, които механично лесно могат да бъдат отстранени и които не могат да бъдат погълнати. Проблемът е в малките парченца пластмаса, защото те след малки стават даже и микропарченца, такива, които не са забележими с просто око. Такива, които могат да бъдат отстранени само с някакво много фино филтриране на водата, което в океана за сега технологически е невъзможно да се направи. А те са най-опасният вид отпадъци, защото именно този тип микропарченца са причина за гибелта на много морски животни, тъй като те се поглъщат, даже рибите ги сбъркват с червейчета, с личинки, поглъщат ги и в един момент те могат да доведат до тяхната смърт. Доцент Гачев, възможно ли е да прогнозираме какви биха икономическите последици от тези замърсявания, които наблюдаваме в Световния океан? Тениците от замърсяването са до голяма степен по-скоро косвени, отколкото преки, тъй като замърсяването удря по биопродуктивността на океана и по биологичното разнообразие. Един от проблемите, който е свързан с действително голяма икономическа заплаха, това е увреждането на кораловите рифове, което увреждане
идва от една страна от горещите вълни в климата. Например, явлението Ел Ниньо се счита като един основен причинител на такъв тип увреждане. А от друга страна, самото директно замърсяване на крайбрежните води с химически вещества, с механични отпадъци, чисто механично разрушаване на рифовете и така нататък. И проблем идва от там, че реално погледнато един коралов риф, той сам по себе си не само е организъм, същество, живо, но е и средообразовател. Т.е. това е една жизнена среда за огромно количество обитатели. И се счита, че може би около 10-12% от населението на Земята по някакъв начин неговия поминък, неговото изхранване е свързано с живота на тези коралови рифове. И това е наистина една голяма икономическа заплаха. Ако погледнем от научна гледна точка, какво се случва с Световния океан, какво се случва с въглеродния диоксид, попаднал именно в океана? Може би на малко хора е известно, че при оценката на отделените от човека въглеродни емисии би трябвало затоплянето в атмосферата да бъде поне двойно като стойност на това, което се наблюдава, защото между 40-50% от въглерода де-факто се абсорбира в океана. Океана е една огромна поглъщателна система за въглерод, която реално погледнато смекчава ефектите от глобалното затопляне чрез поглъщането на огромни маси въглероден диоксид. Това обаче става за сметка на една промяна на киселинността на морската вода, която преценено е, че за последните 60-70 години реално погледнато с 30% е нараснала киселинността на морската вода. А какви или са последиците от нарастването на тази киселинност? Да, ще ви кажа. Нарастването на киселинността на морската вода води до там, че в самата нея има по-голямо количество свободни водородни иони и това по-голямо количество възпрепятства отделянето в океана посредством така наречената карбонатна система от взаимодействия на свободни карбонатни иони. Какво представляват карбонатните иони? Това е група CO3, карбонат, въглерод и 3 кислорода, която група се използва от морските организми за изграждане на техните скелети при свързването го с калциевите иони. Това е така наречена калциев карбонат или обикновен варовик. Колкото повече свободен водород има в океана, толкова по-трудно става свързването на калциевия карбонат от организмите. Тоест, толкова по-трудно могат морските миди, мекотели и въобще организми да синтезират и изграждат своите скелети, включително и коралите. И това става, и това всъщност застрашава отново жизнеността и продуктивността на морските екосистеми. Наскоро бе регистрирана най-високата среднодневна температура на Световния океан, който надминава рекордите от 2016 година. По какъв начин това затопляне на водата ще се отрази на способността на океана да поглъща въглероден диоксид, както и на биоразнообразието там? Ефекта от това нещо, от затоплянето на океанската вода, по принцип по отношение на поглъщането на газовете е отрицателен, защото по-топлата вода разтваря по-малко газове. Така че повишаването на температурата на водата води до намаляване на разтворимостта и до намаляване на възможностите на океана да абсорбира включително и въглеродните емисии. Що се касае до организмите, всеки един морски организъм е приспособен към определен температурен толеранс. И от тази гледна точка, аз пак ще се върна към коралите, просто заради тяхното голямо значение за океанската екосистема. Коралите са едни от така най-температурно чувствителните организми и при тях горещите вълни и повишената температура на океанската вода се отразява изключително негативно. По принцип, в такива случаи, тъй като кораловата система е много сложна, там всъщност взаимодейства кораловия полип с микроводорасли.
които микроводорасли представляват част от хранителната база на корала и живеят заедно с него симбиотично. При повишаването на температурата на водата се получава някаква, така да кажем, грешка в взаимоотношенията между тези микроводорасли и кораловите полипи и реално погледнато полипа започва да атакува водораслите като вредители и ги отстранява, при което се наблюдава така нареченото избеляване на коралите. Това е всъщност момента, в който коралите се лишават от своите микроводорасли или алги, които всъщност осигуряват основната им хранителна база. След което коралите вече започват да разчитат на собствени ресурси, които не са достатъчни за да ги изхранат и избелелите корали лека по лека загиват. Установено е, че при нормализиране на температурата на морската вода в границите, в които тя е оптимална за развитие на коралите, кораловия риф подлежи на възстановяване. Тоест, тези промени са възвратими в рамките на няколко години до 10-15 години. Но ако тези топли вълни имат достатъчно голяма честота, така че да не позволят възстановяване на коралите, може да се стигне до трайното им увреждане и до де-факто загиването им, което се и наблюдава в редица райони по света. Ще си позволя да цитирам едно проучване на списание Nature, според което повече от половината от световния океан е променил цвета си през последните 20 години. Според тях промяната може да е причинена от промени в планктонните общности, които са с отрешаващо значение за морската хранителна верига. Според вас, на какво се дължи тази тенденция? Такава тенденция наистина се наблюдава. Тя се наблюдава, например, в Черно море, тук и в крайбрежните морета. Тази тенденция е по-характерна за крайбрежните води. Тя е свързана с по-добрите условия за развитие и цъфтеж на планктона. В крайбрежните води причините за промяната на цвета на морето са две. Всъщност, цвета се променя заради това, че планктона реално погледното се размножава повече, има по-голям вегетационен период по време на годината. Обикновено промяната в цветовете касае предимно края на вегетационния период. Защо? Защото общо взето в, да кажем, морета като нашето, където има сезонност на жизнения цикъл, вегетационният период започва, нали, през пролета, в началото на лятото. В началото обикновено водата е много бистра, и лека по лека тя започва да става все по-зеленикава, защото планктона има време да се развие, да се размножи и така нататък. Като това се причинява от една страна от това, че се увеличава средната температура на водата, защото това означава, че се удължава вегетационния период, има възможност за по-голямо размножаване. От друга страна се дължи на голяма степен на изхвърляните от канализационните системи и от големите реки хранителни елементи. Това са хранителни вещества, отпадъци от земеделието. Когато, например, паднат валежи или, да кажем, води от напояване или води от фекално-битови дейности и така нататък отидат в морето. В тях има нутриенти. Това са, нали, азотни, фосфорни съединения, които съответно стават като хранителна база за тези микроорганизми в океана и те се развиват в едно прекомерно количество. Това, разбира се, на пръв поглед, нали, може да изглежда даже добре, че се е увеличила хранителната база в морето, но от друга страна това означава, че се нарушава равновесието, защото този хранителен материал, планктонен материал, който се развива, след това и ще умре. И съответно като умре, ще започне неговото усилено разлагане и ще се наруши кислородния баланс в тези води. И всъщност това е именно проблема, нали, който е свързан. Промяната на цвета на морето е просто един индикатор за този проблем, свързан с известно нарушаване на биологичното равновесие в части от океана. Не мога да кажа в целия океан, но в части от океана особено уязвими са крайбрежните територии и затворените басейни. И на финала на нашия разговор, има ли мерки, които могат да бъдат предприети, за да се намали това въздействие върху световния океан и могат ли да се предприемат някакви мерки за неговото възстановяване? Световния океан е една изключително силна, устойчива система. И аз лично твърдо вярвам в неговите възможности да се възстанови. Въпросът е, че ние хората трябва да намалим по всякакъв начин натиска, който оказваме върху океанската екосистема. И тук визирам основно изхвърлянето на отпадъци, което е
на действително основен проблем, който според мен е доста дълго време хората не осъзнаваха колко много отпадъци всъщност изхвърлят. Нали? Това в един момент стана очевидно, в когато вече имаме технологии да виждаме едва ли не навсякъде. И реално погледнато станаха видими ето тези централни части на океана, за да видим колко много отпадъци ние сме изхвърли. И другото, което ние трябва да направим, е да живеем колкото се може по-балансирано и по-устойчиво. Да не се злоупотребява с, например, химикали, препарати за почистване, да бъдем по- икономични както в битовите си дейности, така и в индустрията. Аз в това отношение много голяма надежда възлагам на затворените кръгови производства и на рециклирането, включително и на водите, които се използват в различни промишлени дейности. Тъй като това е основният проблем, който имаме, са ето тези замърсявания, които реално ние от сушата отделяме и те достигат до океана. Трябва да се опитаме всячески да намалим замърсяването, при което океана в голяма степен като жизнена природна среда ще е способен да до голяма степен да възстанови това, което всъщност тези смущения, които ние сме му причинили. Тук съответно, последно само искам да ви кажа, че не визирам в случая повишаването на температурите, тъй като това е вече друг въпрос. Нали? Но ние трябва да се концентрираме върху тези дейности, които можем, особено върху замърсяването. Това е моето мнение. Много ви благодаря за анализът, който направихте за нас. Емил Гечев, доцент и географ в Югозападния университет, Неофит Рилски. Продължаваме и с едно видео, посветено на това какви са щетите, които не само модната индустрия нанася на околната среда, а по-специфично боядисването на текстил в модната индустрия. Вижте повече. Модната индустрия е една от най-критикуваните по отношение на нанасенето на вреди върху околната среда заради производството на евтини дрехи, изгарянето на ненужни запаси, използването на материали на пластмасова основа и транспортирането на стоките по целия свят. Но се оказа, че енергоемкият процес на боядисване е едно от най-трудно преодолимите предизвикателства. В доклада на браншовата група Мода за добро се посочва, че боядисването на тъкани създава повече от половината от общите емисии на индустрията, тъй като потребителите и инвеститорите оказват натиск върху компаниите за облекла да намалят въглеродните емисии, намирането на по-екологичен начин за добавяне на цвят може да се окаже голяма възможност. Дайко е една от няколкото стартъпи, които проучват нови начини за боядисване на текстил. Компанията твърди, че нейният процес за нанасяне на отцветители върху тъканите не използва вода или свързващи химикали и може да намали наполовина типичното потребление на вода и емисии от боядисването на текстил в една фабрика. Повечето методи за боядисване на дрехи изискват достатъчно гореща вода, за да се разхлабят влакната на тъкани, така че да приемат боята. Всичко това е част от етапа на текстилното производство, известен като мокра обработка, който включва също така изработване на модели и довършителни работи по тъканите преди сглобяване. В страните, в които се извършва по-голямата част от мократа обработка, включително Китай, Виетнам и Индия, въглищата са най-евтиният и преобладаващ източник на енергия. Фабриките разчитат на тях, което създава порочен кръг. Евтините въглища дават възможност за евтино производство на текстил, което създава евтини дрехи, които поддържат нуждата от евтини въглища. За сега стартъпи като Дайко се опитват да се справят директно с емисиите от боядисването. В Япония Depps Corporation твърдят, че процесът Air Dry, при който багрилото се прехвърля от хартия върху плат чрез машина, подобна на принтер, използва до 95% по-малко вода и 86% по-малко енергия в сравнение с традиционното боядисване. Британският стартъп Alchem Technology разполага с подобна техника и обещава равностойно намаляване на потреблението на енергия. Базираната в Колорадо компания Living Ink Technologies също проучва нови начини за производство на отцветители. Стартъпът произвежда черен прах от отпадъчна биомаса, събирана от компаниите, които отглеждат водорасли като хранителна добавка. Голяма част от тези нови технологии са финансово непривлекателни за индустрията, казва Фил Патерсън, управляващ директор на Color Connection Textile. Той каза, че багрилните инвестиции вече работят в тъ
на Камарш и не е ясно кой ще плати за повредените тъкани, ако неизпитаните технологии не дадат резултат. Наблюдателите от бранша поставят под съмнение и постоянството на цветовете и дълготрайността на алтернативните пигменти. Критерии, които на първо място допринесоха за това синтетичните пигменти да изместят бъргрилата на растителна основа. В крайна сметка, регулациите също биха могли да помогнат. Европейската комисия се занимава с изготвянето на законодателство, което ще изисква от модните компании да отговарят на въздействието на произвежданите от тях дрехи върху околната среда. Преодоляването на технологичните, икономическите, логистичните и регулаторните предизвикателства ще става все по-необходимо, за да може модната индустрия да достигне целите си в областта на климата. Също така ще се постигне напредък в науката за широкомащабно нисковъглеродно боядисване на всички тъкани и цветове. В момента пигментът на Living Ink, получен от водораз, се предлага само в черен цвят, а процесът на Дайко работи само с полиестер. Отпускането на прототип през 2010 година управляващия директор на Дайко Каспар Носент каза, че компанията е продала 17 машини в 8 фабрики. Така приключва и предаването Made in Green. Останете с програмата на Bloomberg TV България.